затворен магазина. Ама, пише ли защо? Защото ще да ходя да гледа почивката. А пише ли кога ще отвори? Да, пише, че след 5 минути ще отвори, може да изчакаш. Добре, аз и без и нямам бърза работа, ще седна да изчакам. Сядай. Много невъзпитана младеж. Изпили стиха с всичките. Момче ли, жена ли, мъж ли, едно хибридно нико такова. И мустака му като нарисува